С минутите за спорт от блока в регионален телевизионен център на град Пловдив. Отново в студио Движение и самоотбрана с Сифу Станислав Багалев. Добре дошъл. Здравейте отново. Днес ще поговорим за това как теорията и практиката вървят ръка за ръка. Да, думата на теб самия. Безспорно, много хора, които са гледали бойните изкуства, смятат, че те са просто набор от движения. Едни хора седят и тренират по залите, потът се, но не учат и не четат. Съвсем не е така. Теорията и практиката са изключително важно нещо, защото човек, когато не знае какво да тренира, как да тренира, кога да тренира, просто неговата тренировка е изключително не добра. Резултатите също не са добри, затова теорията върви винаги ръка за ръка с практиката. Иска да поговоря за някои интересни книги, които част от тях ги има на българския пазар, по-голямата част ги няма. Първо ще поговорим за книгата за двубоя. Да, това е едно да интересно четиво, което е единствено преведено на български език. Тя е за стратегия, тактика, физиология, психология, философия и историята на самозащитата без оръжие. Интересно е, защото вътре има исторически данни още от древна Елада, в Египет, в Шумер, как са се развивали нещата, след това в Индия, Китай. Целият този регион, в който са се водили много битки, има исторически данни как са минавали бойните изкуства в различни страни, как са се обогатявали. Също така има много интересни идеи за психиката, за психологията, за това колко време ни е нужно ние да реагираме, защото има научни изследвания за време на реакцията. Много хора смятат, че могат да направят нещо, а всъщност то физиологически много често е невъзможно. Затова книгата набляга още един много важен периметър, който е чисто юридически. Какви са нашите права по закон, какво можем да направим, какво не можем да направим, какво значи неизбежна отбрана и какво значи нападение. Така че книгата е полезно четиво за всички, не само за практикуващите бойни изкуства, но така интересуващите се като цяло от темата тази тема. Широко достъпна ли е тази цялата литература? Голямата си част, да, идеята е да бъде и широко достъпна, но същевременно да има и специализирани издания. Например, едно такова специализирано издание, ето това, това са Корени и разклонения на Винг Чун. Това е много дългогодишно издание и събиране на 20 години изследване на Гранд Майстор Льон Тинг в цял Китай, в Виетнам, в Корея, в Тайланд, навсякъде обикалял, снимал и говорил с майстори, които някои от тях вече не са между живите. Събрал е нещо уникално. Така че тези книги могат да се поръчват по интернет, някои от тях могат даже да се свалят и от интернет. За мен е важно да поговорим също така и за книги за самоотбрана. Има Добре. Специализирани книги само за женска самоотбрана. Една от тези книги е точно при вас. Тя е на немски, много луксозно издание с CD, за да може да видят жените наистина по един интерактивен начин как да действат в една реална атака и защита. Другата интересна книга, която също я има в целия англоязичен и немскоязичен свят, това е точно тази също Blitz Defense книга. Тя е за самоотбрана за мъже и за деца. Това е също много интересно да се спомене, защото не може да не кажем, че и децата също са обект на насилие и ние трябва да се да помислим как да направим превенция срещу насилието. Трябва да кажем, че бойните изкуства не са само бой, те са точно тази психологическа и физиологическа работа, която е свързана също и с интелекта. Затова е нужно да се чете, не е нужно само да се гледат видеофилми и да се тренира. Също така искам да кажа и за тази стила, прекрасна книга. Стила, който са написани? Стила, който са написани е много популярен, много интересен. Има малки части, които са строго научни и строго специализирани, но като цяло идеята е да има популярност и популяризация на Винг Чун и въобще на техниките за самоотбрана. Също така, може да кажа за тази книга, Добре. Която е един, като един вид библия, която се обединява всичко, което е свързано за Винг Чун и за бойните изкуства. Така че всеки, който се интересува, може да погледне тези неща в интернет. Добре, благодаря ти за днешната визита тук в студията посветени на движение и самоотбрана. След теорията, следващия път отново преминаваме към практическите упражнения. Благодарение на Сифу Станислав Багалев. Благодаря ти. Благодаря.